Започна детският конкурс "Нарисувайте герой" от руски анимационен филм. Инициативата е организирана по случай годината на киното в Русия и се провежда за първи път в България. В конкурса може да участва всяко дете на възраст между 4 и 13 години, което нарисува герой от руски анимационен филм. Според Павел Николов, организатор на конкурса, децата най-често рисуват. Естествено, но Заяц пъгади и от моето детство си спомням, че не изпусках нито едно филмче. Чебурашка и Гена, Котката Леополд, Маша и Медвед и още много други. Детските рисунки ще бъдат оценявани от известни имена в художествените среди и от широката публика с гласуване по интернет. Ще се журират и по-добре работи, които са с по-оригинални техники. Имам предвид апликация, колаж, различни видове техники, съчетание на материалите. Рисунките за участие могат да се изпращат до 1 май на адрес: град София, улица Шипка, 34, Руски културно-информационен център за студия "Млад художник". На обратната страна на листа трябва да се напишат трите имена и възрастта на художника, името на героя и от кой филм е той. Всички изпратени творби ще участват в изложба по случай 1 юни, Денят на детето.